Стигнахме в тази част, в която ще информираме зрителя за събитията в епархията, страната, света от гледна точка на православния мироглед. Да се превърне храмовият празник на църквата Света Петка в село Скребатно в Народно църковен събор е инициатива на областното ръководство на движение "Ние, жените". На храмовия празник на църквата на 14 октомври тази година госпожа Димитрия Христова каза: "Да възродим традициите, да съхраним българската духовност, което особено важно за хората от Родопите е основната идея на движението. И освен възраждане и съхраняване на българската духовност, движението "Ние, жените" цели и спасяване на църквата в село Скребатно. Храмът в Родопското село е построен през 1835 година и една от най-старите черкви в Неврокопския край, която и единствена е от типа псевдобазилика. В момента църквата е в окаяно състояние. Идеята на жените е за ремонт на храма и опазване на българската духовност и тази идея получи подкрепа на Светата Неврокопска митрополия, на Православния център в Благоевград и от областния управител господин Валери Смиленов, който лично почете първия народно църковен събор в Скребатно. Селото наброява около 350 жители и само 10 от тях са християни. Местните мюсюлмани също подкрепят идеята за основен ремонт на църквата и дори някои от тях влязоха в храма и запалиха свещички за здраве. На 5 ноември в основното училище Свети Кирил и Методий в село Крупник се проведе открит урок по религия, посветен на предстоящия празник – Събор на Свети Архангел Михаил, който е и храмов празник на църквата в селото. Учениците от 3 А и 3 Б клас, изучаващи СИП религия, участваха активно в урока и демонстрираха отлични познания в областта на християнската религия. Интерес предизвика презентацията за Свети Архангел Михаил и безпътните небесни сили, изнесена от госпожа Цветанка Костуркова, начален учител и преподавател по религия в училището. Учениците поздравиха гостите със специално подготвен рецитал, посветен на предстоящия празник. Гости на открития урок, проведен в модерно оборудвания мултимедиен център, бяха местните свещеници, председатели на Общинския съвет в град Симитли Светла Атанасовска, общински съветници, учители, родители и ученици. Те изразиха възхищението от видяното, поздравиха учениците и преподавателката госпожа Костуркова за отличното им представяне и им пожелаха да продължат с успешното усвояване на знанията в тази област със същото желание и интерес. Ватиканът предупреди родителите да не позволяват децата им да се костюмират като призраци, вампири и зомби за Хелоуин, защото това е езически празник в чест на ужаса, страха и смъртта. Предупреждението е отправено от страниците на официоза Осерваторе Романо в статия под заглавие "Опасните послания на Хелоуин". Вестникът цитира богослова Хуан Мария Каналс, според когото в Хелоуин има прикрит окултизъм. Той е абсолютно антихристиянски. Родителите трябва да са наясно с това и да се опитват да насочат осмисленето на празника към пълнотата и красотата, а не към ужаса, страха и смъртта, казва отец Каналс, член на Испанската комисия за църковните обреди. Миналата година вестник Авенире, контролиран от италианските епископи, призова към бойкот на Хелоуин, отбелязан в нощта на 31 октомври срещу 1 ноември. Празникът бе наречен опасна възхвала на ужаса и мъртвешкото, което щяло да окуражи безкрупулните сатанински секти. Държавните италиански училища трябва да свалят разпятието от стените в класните стаи, тъй като те притесняват децата, които изповядват друга религия или са атеисти. Това решение беше взето от Европейският съд за правата на човека в Страсбург, съобщи агенция Reuters. Делото беше заведено от италианката от финландски произход Сойле Лауци, която се оплаква, че децата й са били принудени да посещават училище в Падуа с разпятия във всяка стая,
докато тя се надява те да получат светско образование. Вестник Corriere della Sera посочва, че Лаоци е завела иск още през 2002 година, но той е бил отхвърлен от Конституционния съд на Италия с аргумента, че кръстът е традиционен символ на италианската история и култура и освен религията представи идеите за свобода, толерантност и равенство. И затова през 2007 година Лаоци се обърна към Страсбург. Агенция Reuters коментира, че решението на съда ще провокира сериозни дебати в католическата страна. Ватикана за сега се въздържа от официален коментар, но Corriere della Sera посочи, че новината е предизвикала негодование у кардиналите. През 2003 година, когато мюсюлмански организации имаха акции за премахване на кръстовете от училищата, папа Йоан Павел II се намеси в спора и обяви за недемократично и опасно изтриването на религиозните символи на една страна. Повечето министри реагираха негативно на искането от Страсбург. От своя страна и Московската патриаршия осъди решението на Страсбург. Представителят й, игумен Филарет Болеков, смята, че решението на Страсбургския съд ще нанесе много сериозен удар върху концепцията за правата и свободите на човека и като цяло демонстрира дълбока криза на правозащитния подход. То е закономерно отражение на процесите, които стават в Европа през последните години. Например, изключването на християнството от преамбюла на Европейската конституция, смята той. Създаденият прецедент е много опасен. Днес искат да махнат разпятието от училищата в страните с католическа култура. Утре ще поискат да махнат и християнските знаци от историческата държавна символика на европейските страни. И е напълно възможно, че ще дойде време, когато със същата аргументация ще поискат да махнат кръстовете от хилядите европейски храмове, заяви представителят на Московската патриаршия. На 17 и 18 октомври 2009 година в Духовно-просветния център към храм Свети Архангел Михаил, град Варна, се проведе семинар на тема образователните институции като цел на сектантската дейност. Приветствие към присъстващите участниците отправи Негово Високопреосвещенство Варненски и Великопреславски митрополит Кирил. Семинарът беше открит от професор доктор Иван Желев, който е сред съорганизаторите на това събитие. Темите, касаещи актуални проблеми, свързани с тоталитарните религиозни движения, разшириха познанията на присъстващите за действащи на и извън територията на България секти. Бяха изнесени доклади по следните теми: децата като заложници на тоталитарните секти, децата и сектите в България, подходът на вербуващия към учащите, училища по системата на Рудолф Штайнер, експанзия на някои нови религиозни движения в образователните структури, проникването на нови деструктивни религиозни движения в образователните институции, заплаха за обществото и Хелоуин в училищата, предизвикателство срещу традиционната православна култура. В рубриката "Провокирани отговори", драги зрители, вие може да задавате вашите въпроси към нас, за да ви запознаваме с православното гледище на това, което се случва във вашия живот, в живота на вашите близки, в света, който ни заобикаля, и така да намерим правилния път и отговори към нашата вяра, към Бога. Вие може да ни търсите на нашата електронна поща mirogled@tblco.net. Драги зрители, ето че дойде краят на нашето предаване. След по-малко от час в православните храмове ще започне Светата Божествена литургия. Затова и ние ви пожелаваме да не изпускате Светата литургия, за да можете и вие заедно с нас да се помолите за вашите семейства, за вашите деца, за тази православна младеж, която ние честваме днес, за този празник. И тъй, че ние ви пожелаваме до нови срещи и бързо, леко и достойно напредване в вярата и във вашия живот. Амин.